може би преди около 5-6 години. Сложното при организирането на това състезание всъщност беше, че старта и финала са на различни места. Логистично беше един малък кошмар. Трябваше целият старт с хората да се прехвърли на 100 км, за да посрещнем с организиран финал арките, пунктовете, времеизмерването, да посрещнем бегачите. Огромно удовлетворение от това да видиш, че си организира едно такова състезание, че са толкова много хора, десетки, стотици, почти са повярвали на тебе като организатор, на нас с Валю като организатори, гласували са ни доверие, дошли са, видели са маршрута, преминали са го. Трасето минава през най-високия връх на Балканите до Сала, след което продължава по туристическия маршрут към хижа Гранчар, минава по билото на Близнаците, връх Овчарец, слиза на световината Джанка, излиза се над хижа Рибни езера, също страхотни гледки, циркуса на Рибни езера е изключително красив. Рано нямахме никаква представа колко души ще дойдат, ще участват, ще повярват. Варираха между 50 и 300 души. Дори с Валю си говорихме, че и 30 души за да застанат на старта би било успех. В крайна сметка повярваха много повече. My name is Jonathan Celebra, originally from the US, but I'm also Italian, and here to run a great race. Без да си даваме зор, веднъж два пъти в седмицата малко тичаме. И най-важното е да имаш приятна компания. Очаквах да го спечеля, колкото им е скромно да е. Организацията е много добра, много по-добра, отколкото очаквах. Ужасно много хора са ангажирани, много често пунктове, готини пунктове. Много хора по трасето имаше от организаторите, което за първи път не случва на такова трасе, но такова дълго трасе да видя от други състезания. Много яко. Трасето много ми хареса. В смисъл разнообразно доста беше. Горе имаше един участък, където малко такова еднообразно и там пак беше малко психологическо, защото вече си поуморен. Ама пък и това е готино, нали, да има такива.
За организирането на едно такова състезание е необходим страшно голям ресурс, не само като човешки времеви, но и финансов ресурс. И искам да благодаря на абсолютно всички доброволци, на абсолютно всички спонсори, които повярваха в нас и ни помогнаха за реализирането на тази идея и за осъществяването на този завършен проект. Всичко, което беше като пунктове организирано, финал, старт, ние го дължим изключително изцяло на тях и на хората, които помагаха финансово и физически за осъществяването на тази организация.